един мим разказва. Това е спектакълът на Велю Горанов, който ще има своето трето поред за връщане на сцена. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Между другото, първото представление се е играло 73-та година. Спектакъл за толкова дълга история. Ами да, спектакълът се играе близо 38-39 години, там някъде се получава. Чудехме се с Шани, когато се подготвяхме за това предаване, дали няма да е удачно ние да задаваме въпросите, а вие да ни отговаряте като мим, т.е. без словарство. Актьорът мимът има Аз мога и да говоря. Преди това съм завършил Витез като говорящ актьор, но хобито ми излезе на първо място. С какъв мотив отново възвръщате този спектакъл на сцена сега? Ами как да ви кажа, просто така, откакто излязах от сцената, съм един пасивен наблюдател в развитието на българския театър или по-специално в развитието на пантомимата. И виждам, че въпреки, че във Витез има клас пантомима, има 3 преподаватели, всяка година излизат все нови и нови актьори, реално на тях не им се предлага нищо, което биха могли по някакъв начин да просперират в това. Единствено, което може преподавателът да им даде по една шапка и да излезат на улицата. Исках да се върна, за да кажа, че театърът, т.е. пантомимата има място на театралната сцена, че тя има още какво да каже. А не на улицата. Да. Знаете ли какво си мислих пък аз, без да подценявам, разбира се, това изкуство, но си мислих в нашето ежедневие, в което телевизорът работи, в това време сме на компютъра, говорим непрекъснато по телефоните, а пантомимата като че ли има нужда от специално от мълчание и глеждане. Цитирам Марио Скоркински от едно интервю по принцип за театъра. Ами вижте какво. Тишината е един лабиринт, в който човек може да остане сам и да намери себе си по някакъв начин. Затова е необходимо това изкуство, особено в нашия динамичен век, където изобщо не можем да се чуеме, дори и когато говориме, пък не се разбираме. Има ли такава публика, която е готова да застане, да мълчи и да кажа, гледа в мога да дойда при вас след няколко дни, ще ви кажа. Добре. Аз не знам, по принцип се мисля, пантомимата, ако погледнем чисто исторически, фактически е едно от най-древните изкуства въобще. Тя е основата на всички изкуства. Именно, точно така. Така че, когато говорим за динамичен век, тук не съм пълно съгласен с теб. Всяко време е динамично само по себе си, но мисля, че когато, примерно, изгря на времето, изгряла звездата на Марсел Марсо, французите също са мислили, че живеят в много динамично време. Или ако говорим за нямото кино, това е вид пантомима с субтитри, да речем. Всъщност, реално, значи съвременната пантомима, говоря за миналия век, да. Тя е провокирана от нямото кино. Нали? Техниката, която създава Етиен Декру, Лекок, по-късно Жан-Луи Баро и след това Марсел Марсо, е провокирана оттам и от танца на дъжда, един индийски танц, който всъщност се създава основата, граматиката на пантомимата. А вече Марсо по някакъв начин усъвременява и всъщност се прави така с неговите турнета по целия свят, така я прави. Но аз си мисля и с друго, господин Горанов, защото при пантомимата всъщност играе наистина цялото тяло. Тоест, поради липсата на реплики, поради липсата на звук, някакси зрителя се съсредоточава и върху това, което изразява актьора с тялото си. И може би това прави този абсолютен чар на изкуството на мима. Пантомимата и мимодрамата са две абсолютно различни видове изкуства. А пантомимата е изкуството на соловия мим. В смисъл. Значи соловия мим излиза на сцената и вече не разчита на нищо друго, освен само на своето тяло. Защо става пантомимата интересна на зрителя? Защото когато зрителя влезе в говорящия театър, или да кажем гледа танц, нали, независимо какъв стил, дали класически и така, той неволно се превръща в пасивен зрител. Защото всичко му се става сдъвкано. Значи говорящия театър казва, така трябва да живееш, така трябва да мислиш, така трябва да любиш, така трябва и му го набива в главата. Докато пантомимата е незавършено изкуство.
то е гатанка. Аз ви давам една гатанка. Вие трябва да я отгатнете. Вие вървите малко след мен. Трябва да я отгатнете. И без да искате, вие от пасивен зрител се връщате в активен зрител. Ние ще вървим след вас. С този спектакъл Велю Горанов през 80-та година в Лондон е обявен за най-добър мим в света. Нали така? Да, точно така. Да не го забравяме. Това е важно нещо. Благодаря ви много. Благодаря за поканата. Много. Благодаря за поканата.